Здравейте отново, фенове на картинг състезанията за издържливост. В това второ видео от състезанието в Хасково ще проследим квалификацията и как тя протече за нашият отбор. Квалификацията започна точно в 9:00 часа, събота сутрин 25 октомври, при доста хладно време, но пистата все пак бе суха. Стратегията за Junior 1 бе както и в Кюстендил. Още в първата обиколка влизаме в бокса, за да направим първата задължителна смяна. В следващата обиколка влизаме отново за втората задължителна смяна и оттам нататък вече се стремим да постигнем възможно най-доброто време. Живко без по-добрите времена от тренировките в петък, затова взехме решение той да кара в квалификацията и да стартира съответно в състезанието. Имаше доста трафик през цялото време в квалификацията и бе трудно да се намери подходящо място по пистата за чисти обиколки. Живко постоянно подобряваше времената си в отделните сектори на пистата, но не успяваше да затвори чиста обиколка, без да бъде забавен от трафика.
2 минути преди края на квалификацията, все пак Живко успя да събере секторите в една обиколка и излезе на първо място в категория Gold и четвърти в генералното класиране, като имаше още малко скорост в него и можеше още малко да подобри времето си, но поради големия трафик не успя. В крайна сметка нито един от конкурентите не подобри времето до края на квалификацията и останахме на 63 хилядни от първия в генералното и на 125 хилядни пред втория в Gold. Преднината ни в Gold бе доста сериозна, като се има преди, че първите 11 отбора в тази категория бяха събрани в половин секунда. Живко чудесно представяне в квалификацията, пол позишън в категория Gold, само на няколко десети от пол позишъна в генералното класиране. Как премина за теб квалификацията? Имах малко проблеми в трафика през горе-долу цялата квалификация и реално бях по-назад в класирането, отколкото бях накрая, но най-накрая в последните минути на чистата писта успях да си сгуба едно хубаво време. Смятам, че сега на старта най-добре ще за мен е да запазя тази първа позиция в Gold и четвърта в генералното, за да мога да се откъсна пред колоната. Старта ли сега ще е най-важен, тъй като знаем, че има доста битки в началото и е важно да не изоставаш? Надявам се да направя хубав старт, за да мога да се откъсна, както казах вече, от колоната. Но дори да направя лош старт, просто трябва да, както се казва, да се сваля визиора и просто да продължа напред. Как са условията на пистата? Очакваш ли да има някакви трудности по отношение на жега или нещо такова, или нещата ще преминат по-нормално? Принципно днес не го дава да вали, но и вчера принципно не го даваха, но заваля 2 пъти. Сега според мен няма да има никакви проблеми. Жегата е търпима, не е толкова топло, колкото е било други пъти тук в Хасково. И смятам, че няма да има проблеми с прегряване на гумите и някакви други подобни си обстоятелства. Супер, успех! Всичко случило се до тук не бе нещо необичайно и нищо не подсказваше каква драма се задава малко по-късно в състезанието.